награждаване на въже за възраст девойки старша. На първо място Йоана Николаева Чардекасе. На второ място Полина Иванова Черноморец. На трето място Галатея Герова Тракия. На четвърто място Цветелина Асенова Левски Ильяна. Имаме още една състезателка на четвърто място, Стефани Кирянкова Черноморец. Шесто място Дамяна Бегова Левски. Седмо място Алена Лобачева Левски Ильяна. И осмо място Лъчезара Пекова Левски. Награждавам госпожа Красимира Филипова пред